Здравейте отново, скъпи приятели, с темите и въпросите, които ви вълнуват и за които пишете на нашата електронна поща. Мердин Младенов търчи обобщение на кариерата на Фелипе Мас, един от най-харесваните пилоти във Формула 1, претърпя контузия. Какво е моето мнение? В момента Фелипе, знаете, че получи вече нова позиция на шеф на комисията по картинг към FIA, веднага намери работа и в бразилските Stock Car серии, така че неговата кариера продължава и може би дори е рано да я обобщаваме. Но все пак, мисля, че Фелипе, както самия той каза, по време на последните си срещи с медиите в заключителната част от сезона във Формула 1, направи една прекрасна кариера. Според мен имаше надпревари, в които демонстрира невероятна скорост, беше по-бърз от съотборниците си, от Михаел Шумахер и от Фернандо Алонсо в конкретни уикенди. Просто постигна резултати, които са забележителни. Той е много щастлив от това, което в крайна сметка успя да регистрира като постижение в хода на своята кариера. Аз мятам, че той беше един от много добрите пилоти в Формула 1 през последните години. Просто отново разликата в крайните резултати в крайна сметка, които постигна спрямо някои от останалите съперници, идваха от различния подход, който пилотите имат към съперниците, към отбора, към компромисите или безкомпромисността в отделни ситуации. Така че да, той ще остане като един от обичаните пилоти на последната епоха. Мисля, че резултатите му са завидни на фона на това, което постигнаха много други пилоти в тези последни 15 години, в които се състезаваше Фелипе Маса. Ще остави името си в историята на формулата. Ще бъде и един от най-обичаните пилоти, което в крайна сметка може би не е по-мало важно от това дали е стигнал до световната титла или не. Знаете колко малко не му достигна, за да стане световен шампион. Аз самия няма да забравя един мой разговор с него, беше в Китай. Той ми разказа за това, че не е точно в Бразилия, не е тези последни завои, в които Хамилтън изпревари Тимо Глок, са го лишили от титлата. Примерно състезанието в Унгария, когато се повреди двигателя му тогава, когато държеше победата в ръцете си, или състезанието в Сингапур, което беше изиграно по един великолепен начин от Флавио Бриаторе и Нелсиньо Пике. Просто това са нещата, които всъщност му попречиха. И си спомням, той ми разказваше, тогава Пат Саймънс беше в Уилямс, а Пат Саймънс беше в основата на събитията от Сингапур 2008 година. Ми каза, аз съм му казал всичко това, което съм имал да му кажа, и сме говорили много дълго и съм получил много-много обяснения за всичко това, което стана. Така че мисля, че Фелипе ще остане като един от симпатичните обичани пилоти във формулата и ще остане част от формулата, защото той продължава да живее в Монте Карло, да бъде в тази среда приятелска с Дани Рикиардо, с Дейвид Култарт, с Нико Росберг. Там ще има, може би, дори създаването на някакъв много особен тип отбор или структура в близко бъдеще. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.